След 4 оспорвани кастинга, след срещи с над 550 кандидатки, през цедката на журито преминаха само най-достойните 18. Днес те влизат в 5-звездния тренировъчен лагер на Мис Национален отбор. Въй, мега яката първа кандидатка. Въй, мега якия хотел. Аз съм Николина Тенева, на 18 години от Бургас. Обичам спорта, бивша пловкиня съм, също така тренирам баскетбол от 8 години професионално в Лукойл Нефтохимик. Владея джигитовка и волтежировка. Това представлява акробатика по време на езда, от място или от движение. Искам да стана мис национален отбор, понеже спорта е моят живот, искам да бъда близо до отбора. Какво аз ли да си го носа? Не виждаш ли как съм бута? Мерси. Аз съм Натали Живкова, на 18 години, от София. Аз съм доказателството за това, че мястото на една умна и красива млада дама е в фитнес залата. Повечето момичета разчитат или само на визия, или на някакъв спортен опит, но титлата мис национален отбор не трябва да бъде поза. Победителката трябва да притежава спортен дух и сексапил, а това съм аз. Леле, започва се. Нямам търпение. Кой знае какво са ни измислили. Аз съм Денис Трифонова, на 19 години, от град Благоевград. За себе си мога да кажа, че съм интелигентна и амбициозна. Отличничка съм, дори в момента пиша книга. Вярвам, че съм родена да постигам високи цели. Една от целите, които съм си поставила сега, е да взема една от короните на мис национален отбор. Не знам какво са ни измислили, обаче не мога да си дигна куфара. Казвам се Боряна Ангелова, на 23 години, от град София. Заемам мениджърски пост в голяма телекомуникационна компания. Моята страст, това е писането. Имам блог в интернет, в който всекидневно публикувам мои лични разкази и стихотворения. За възрастта си съм постигнала много и участвам в мис национален отбор, защото искам да доразвия своята личност и да вляза в медийното пространство. Абе, сешуар имаш ли? Не, ама имам преса. Преса и аз имам. Казвам се Полина Рускова, на 21 години съм, от град София и уча арменски и японски език в Софийския университет, 2 година. Подходяща съм за мис национален отбор, защото знам как да защитавам интересите на нашите национали. Вярвам, че конкурсът мис национален отбор ще бъде трамплин в живота ми и затова съм тук. Абе, какви преси, бе? Те сигурно няма ни остават на мира, няма да имаме време да си измием косите. Преси, сешуари. Казвам се Надя Денова, от град София, на 23 години съм. Аз съм и дъжд, и сняг, и буря, и слънце, оголени нерви, по които тече сладострастие. Кева се на танците, на моторите и да имам много скорост. Защо искам да стана мис национален отбор? Защо пък не? Казвам се Надалина Добрева и трябва да имам резервация за вашия Добре, хотел. ще желая само една лична карта. Ох, само че не знам къде е, трябва да си я намеря. Аз съм Надалина Добрева, на 19 години съм и съм от най-прекрасния град в България, Самоков. Обожавам спорта и играта. Страхувам се от височини, но не и от високите мъже. Пристрастена съм към тях.
Заповядайте, 503-та, на 5-ти етаж. Благодаря ви, асансьор има ли? Да, в дъното на коридора. О, мерси. Аз съм Радостина Тодорова, на 19 години от град Враца. Аз съм момичето адреналин. Карам кросов мотор и смея да твърдя, че това е единственото нещо, което ме вади от реалността и ме кара да се чувствам себе си. Модел съм, но съм против гладуването измежду моделките и определено не харесвам анорексичките. Искам да спечеля мис национален отбор, за да покажа на всички подрастващи момичета, че трябва да спортуват, вместо да гладуват. Ще припадна, трябва да изпия едно кафе. Извинявайте, може ли да го кафе с каква заедно? Разбира се. Казвам се София Тодорова, на 21 години от Благоевград. Родена съм в България, но последни 15 години съм живяла в Молдова. От дълги години тренирала съм волейбол и влюбена съм в този спорт. Даже съм се татуирала волейболна топка на крака. Любимото ми занимание е да се храня, обичам да ям всичко и по много. Въпреки че хапвам доста, имам абсолютно манекенски мерки. Участвам в конкурса Мис Национален отбор 2014, защото притежавам всички качества, за да победя. Заповядайте. Да имате фреш от ябълка и морков? Не, имам само от цитруси. Тогава една минерална вода. Разбира се. Казвам се Никола Ночева, на 17 години от град Троян. Аз съм най-малката и най-високата участничка в конкурса. Краката ми са цели 117 см и мисля, че това е моето предимство. Тренирам баскетбол и също така съм мажоретка и мисля, че най-добре знам как трябва да бъде подкрепен националният ни отбор. Кой номер търсим? Мисля, че беше 510. Аз съм Мария Маркова, на 21 години от Пазарджик. Доказано е, че по-ниските жени сме много по-сексапилни. Това е моя кос и с това смятам да елиминирам конкуренцията. Участвам в Мис Национален отбор за втори път. Стъпките към върха са ми познати, но този път искам да усетя и вкуса на победата. Как се отваря това, бе? Пробвай ти. Аз съм Лилия Петрова, на 21 години от София. Работя като спасителка на плажа и вярвам, че съм идеалният вариант да бъда талисман-спасител на националният ни отбор. Това е цял апартамент. Казвам се Симона Димитрова, на 23 години съм от град София. Бивша състезателка по лека атлетика съм и в колекцията си имам спечелени над 40 медала. В момента имам собствен женски фитнес клуб и от една година се занимавам активно с това. Моята цел е да предам любовта си към спорта на колкото се може повече хора и да ги накарам да се върнат в залите и по стадионите. Имаме си ванна. И хладилник. Мисля, че трябва да го напълним само. Казвам се Иванка Запрянова, на 21 години от София. Практикувам йога и тренирам каскадьорство. Искам да стана мис национален отбор, защото обичам спорта под всякаква форма и за мен ще бъде изключително приятно да бъда ежедневно заобиколена от спортисти. Ето го спато! Намерихме го! Казвам се Стефани Будинова, на 22 години от София. Студентка съм по актьорско майсторство.
Шекспир каза, че живота е сцена и всички в нея сме актьори. А ако живота е спортно игрище и всички в него са играчи, аз избирам само най-добрите. Искам да спечеля короната на мис национален отбор, просто защото искам да изиграя ролята на мис. Виж, има сауна, парна баня и масаж. Очертава се много як тренировъчен лагер. Аз съм Ива Миланова, на 18 години от София. Занимавала съм се с художествена гимнастика, спортна гимнастика, танци и скокове във вода. Обичам да се забавлявам, да излизам и много да танцувам. Винаги привличам мъжките погледи към себе си и това малко или много малко ме притеснява. Майна, аре да си по-отдясно, винаги си по-отдясно, моля те ви. Аз съм Теодора Павлова, на 20 години от град Пловдив. В живота си имам два фетиша – футболът и високите токчета. Обожавам да бъда на терена и да събирам всички мъжки погледи. Леле, виж колко яка гледка. Аха, към парка. Да, даже утре сутринта може да потичаме, а? Казвам се Рени Койчева, на 18 години от Стара Загора. Никога не се съобразявам с общоприетите норми и обичам да правя всичко с много страст. Обожавам да гледам мачове и да хапвам течен шоколад. С течния шоколад обаче до тук. Защото при момичетата идва Маги Вълчанова, продуцент на конкурса и главен ментор на кандидатките, която ще ги запознае с предизвикателствата, които ги очакват в тренировъчния лагер. Започва тренировъчния лагер на Мис Национален отбор 2014. След ожесточен 4-дневен кастинг стигнахме до 18-те финалистки, които ще се борят една срещу друга за титлите Мис Национален отбор по футбол, Мис Национален отбор по волейбол и Мис Национален отбор по баскетбол. Гордея се, че съм сред финалистките на Мис Национален отбор 2014 година. За мен това, че съм тук е супер яка емоция. Предчувствах, че ще ми се обадят за тренировъчния лагер и че съм избрана, защото мисля, че се представих добре на самия кастинг, бях усмихната, позитивна и короната мисля, че ще ми седи добре. Обичам спорта, обичам да тренирам и мисля, че съм попаднала на точното място. Превъзхождам останалите с това, че имам красиво лице. Излъчването ми е много специфично и когато съм в компания от момичета, винаги се забелязвам. Момичета, добре дошли. Как се чувствате? Добре. Вие сте финалистките на Мис Национален отбор. Да бъдеш Мис Национален отбор е нещо много специално. И тази от вас, която смята, че е лесно, че не е сериозно, моля, може да си тръгне още сега. Мис Национален отбор е сериозен конкурс и за да грабнеш титлата, трябва доста да се потрудиш. Очакват ги много изпитания, много обучения и най-различни изненади. Маги малко ни стресна, но мисля, че това ще се отрази положително на всички момичета. През следващите 20 дни ви очакват много трудности, много приключения, но и много изпитания. Ще живеете под един покрив заедно. И това, което не знаете, вие сте 18 на брой в момента. Но на финала има само 16 свободни места. 2 от вас ще отпаднат накрая. И кои ще бъдат те, зависи изцяло от вашето представяне в всичките изпитания, които сме организирали за вас. По време на всяко обучение и изпитание, вашите ментори ще номинират 2, които ще отидат в резерви. Тези от вас, които са се представили най-зле, всъщност ще отпаднат накрая, точно преди финалния конкурс. Когато разбрах, че 2 от нас ще си тръгнат преди финала, малко се разочаровах, защото си мислех, че всички ще участваме на конкурси. Чувствах се малко зле, защото малко се притесних, че мога да съм аз. Трябва да има някаква конкуренция, за да може да имаме хъс. Придава емоция и истинска тръпка, като едно истинско състезание. Приготвила съм за вас по една папка, конспект с въпроси,
които всяка една мис национален отбор трябва да знае. Вие сами трябва да намерите отговорите, защото накрая ще има изпит, който е най-определящ за това, кои ще се класират на финалното шоу и кои ще отпаднат. Всяка една от вас ще намери горе на възглавницата си по една такава папка. Може да ги разгледате и да започнете да работите още от днес. Някакви въпроси? Много бях изненада, защото все пак това е конкурс за красота, не е някакво училище, като трябва да отговаряме на някакви тестове. Не ми пречи това, че получихме конспект, който трябва да учим, понеже това са неща, които сами сме избрали. В принцип не съм от най-ученолюбивите, но щом от това ми зависи участието, ще науча всичко наизуст, ако трябва няма да спа. Искам още от сега да ви предупредя да бъдете на щрек денонощно. Защото ви очакват много изненади и предизвикателства. Мисля, че този път магия е сложила доста страшни изпитания и ще има трудно поносими задачи за нас. Точно това имам нужда. Малко дисциплина. Смятам, че нито конспекта, нито изпитанията, за които тя говореше, ще бъдат предизвикателство за мен. Успех на всички! Инструктажа, който ни проведе Маги, беше малко стряскащ, но с това тя ни мотивира още повече да продължим напред. Моята стратегия е да науча конспекта, не е зубрене, защото с това нищо няма да стане. Ще прочета, ще разбера и ще си го запазя в главата. Няма как. Наред с много други качества, талисманите на националните ни отбори трябва да познават отлично спорта. Затова първата им задача е конспект с въпроси, върху който те ще държат решаващ изпит. След като получиха конспекта, момичетата се разделиха на няколко групи. Първата заложи на фигурата пред знанията. Предпочитах да отида да направя една тренировка във фитнеса, вместо веднага да погледна конспекта, защото той затваряше по-рано. И цял ден си мисля за това как ще си пропусна тренировката. Абе хора, направихте ли конспекта? Оф, стига си конспекти и неща. Аз сме ще да тренираме цял ден, чакам тази тренировка. Споко ще ги оправиме. Спокойно беше ви казал относно въпросите за футбола. Аз знам баскетбол и волейбол, направо го направихме. Готови сме. Аз не мисля, че изобщо в този конспект ще има нещо, което да ме изненада. В смисъл, какво толкова мога да ме питат, което да не го знам. Всеки ден са във фитнеса, всичко си знам. И спортовете също. То така, даже ако някой има нужда, мога да му помогна по-скоро, отколкото да седа специално и да проверявам разни въпроси от типа на това за волейбола. Това беше елементарно просто. Аре беше помагал за футбол, ще ви покажа как да ходите по крилцата, финчета, аз отговарям тук по фитнес програмите, ако някой нещо. Ето, че не си казвам баскетбол. Баскетбол, волейбол. Готови сме, няма проблем. Май повече ще разчитаме на приятелство, отколкото на учене. Аз успях да създам контакти за този ден, в който прекарах тук и смятам, че ако има въпроси в конспекта, с които не мога да се справя, вече има хора, които разбират съответните спортове и мога да ги попитам. 10 минути. Айде си да толкова. Какво ще ни покажеш нещо? Айде, да правим упражнението вече. Имахме си професионален фитнес инструктор, който си разбира доста от работата, по мое мнение, и беше забавно. Хубаво, значи трябва да ви е право гърба, ръцете напред, близо до тялото и движението е така от дупето назад и без да се навеждате кръста. И трябва да го усещате отзад задното бедро, а не някъде в кръста. Боли ли ви там, където трябва? Да, знам къде трябва. Ама ние те упражнения ги знаеме. Може да ги знаете, ама нали не ги правите правилно, затова ви ги обяснявам. Мисля, то е важно правилното изпълнение. Ако не го направиш правилно, все едно нищо не правиш. Добре, айде, няма да се поредавай. Чувствах се много добре в компанията на другите момичета в фитнеса, защото усещах, че мога да им бъда полезна и мога да им помогна да изглеждат, да се чувстват по-добре, да изпълняват упражненията правилно. И смятам, че много си допаднахме. Краката да са малко по-широко от раменете и клякате с дупето назад, не с коленете напред. И колкото можеш надолу, ама ако се правиваш така напред, смисъл това не е правилно. По-добре е да клекнеш по-малко, отколкото да клекнеш и да минеш напред. Ако искате малко да разтегнем сега. Айде. Докато първата групичка стягаше тела, втората реши да разпусне с вина.
В момента точно не ми се занимава изобщо с учене. Отидохме да пинем вино, така се разбрахме, седнахме на една маса, приятни разговори и смятаме, че имаме време да ги научим и да отговорим на всичките въпроси. Просто решихме веднага да не се хващаме за конспекта, а да си оставим малко време, защото има доста време до края. Да пием по едно вино и въобще да не се занимаваме с тези конспекти и въпроси, защото ще ни стане лошо. Не съм съгласна. Аз също не мисля, че имаме конкуренция. Разбира се. Какви ли ще са тези въпроси толкова трудни? Малко може да проверим в интернет. Да. На здраве. Здраве. Понеже точно завърших училище и сега отново ни дават разни неща, които трябва да учим и заради това с няколко момичета решихме да пием по вино тази вечер. В крайна сметка имаме още 14 дни на разположение, в които може да отговорим на всички въпроси. Те са 50 въпроса, един ден в интернет и айде, ще ги напишете. Българ знае всичко. Със сигурност ще можем да ги отговорим и от обща култура. Кой българин е бил в волейбола, е бил в NBA? Добре, сигурно няма да имаме конкуренция. Георги Глаушев не беше. Нямам никаква представа. Какво ти пука, нали сме готини? Караме здраве. Айде, Мога да си намеря като цяло отговорите и ще ги намеря. Обаче няма много да си давам зор веднага да го направя, защото не може наведнъж да наизустиш нещо и след това да го запомниш. И все пак тези въпроси трябва да помислим над тях. Сега да си пием виното, пък да ще видим. А до кога трябва да ги предадем? До края, до последния ден. Има много време на 2 седмици. Да, 2 седмици и в последния момент, както винаги в училище се получава. 1 час преди контролното всеки се сеща, че трябва да учи, да пише, да решава задачи. Да, и въобще се започва едно... Всяко нещо трябва да се прави според мен постепенно, за да се получи един добър резултат. Ако веднага от първия ден юруш всичко искам да постигна, най-много да си объркам нещата. Не знам, аз поне се сещам за 2 или 3 познати, които са много навътре в спорта, така че предполагам, че няма да... читваш! Добре! Ще ме потърсиш после. Добре, ще знам към кой да се обърна. Въпросите не са трудни, смятам, че мога да се справя с тях и без странична помощ. И докато бохемската компания се отдаде на нощен живот през деня, други чинно започнаха да учат конспект. Някои момичета веднага седнаха да учат въпросите, да търсят отговорите им в интернет. Не смятам, че това е правилно. Кога футболният вратар няма право да пика топката с ръка? След онази ограничителна линия, която как се казваше? Кой е въпрос? 41. С няколко от момичетата решихме да научим конспекта в рамките на днешния ден, най-късно утре. Не сме дошли тук да си почиваме все пак. Това е тренировъчен лагер и трябва да се подготвим на ниво, а за да спечелим, трябва да бъдем наистина подготвени. А разбрахте ли за колко дни трябва да го научим това? Доколкото разбрах, имаме няколко дена само, защото после да си го взимат обратно. Тоест трябва да се подготвим добре. За 3 дни. Възможно За 3 дни? За 3 дни изчитаме всички книги за футбол, баскетбола и волейбола. Все пак това е конкурс за мис национален отбор, не е конкурс за красота напълно. Трябва да се провери умствения ни багаж и доста добре мисля, че ще подобрим познанията си по определените спортове. То не е важно да изглеждаш само красива, стегната и да излъчваш някакъв секс-апил, и трябва и да знаеш всъщност правилата на спорта, за който кандидатстваш. И все пак това беше нещо, аз в което се влюбих, че не се изисква перфекционизъм и красота. Перфектните мерки, 90-60-90, хората гледат и умственият ти багаж. Да, и за това сега трябва да покажем, че ние имаме такъв. Ще го научим. Едва ли ще има въпрос, който да ни затрудни? Въпросите не са трудни, но има някои подвеждащи въпроси, които могат да объркат участничките, включително и мене. Не са много въпросите, които не ги знам, така че няма да е проблем. За да науча въпросите, ще разчитам на своите познания и евентуално на познанията на моите родители. Има много красиви момичета тук, нали? Да. Мисля, че всички ще се съгласят с това. Щом сме тук, значи всяка една заслужава да бъде победителка. Да, подбора е много добър на кандидат. И сме на едно ниво всички. От тук натам ще израстваме, коя повече, коя по-малко.
И във външния вид, и в нещата, които ще научим за определените спортове, защото със сигурност ще научим. То вече научихме много неща, откакто сме дошли за един ден. И уменията, които ще придобием най-вече. И затова предизвикателствата, пред които ще бъдем поставени, са много важни. И е изключително важно да се справим на ниво, за да не отпаднем. Хъсани най-вече. Тук може да сме приятелки и да се харесваме, но сме конкурентки преди всичко. Имаше и още една групичка момичета, които подходиха най-хитро и съчетаха ученето с пяна за вана. Ние с Ваня намерихме приятен начин за изучаване на конспекта, съчетахме полезното с приятното. С Моля решихме, че няма да учим по стандартния начин. Така и така си имахме Вана в стаята, поне решихме да се възползваме от нея и учихме там. Ванче! Чакай! Какво става? Намери ли нещо въобще? Да ти кажа, няма смисъл да ровя изобщо. Я ги погледна. Те какво си мисля, че от първия ден ще седнем да търсим някакви отговори? Моля, няма смисъл изобщо да ровиш, те са адски лесни. Колко са разрешените от правилника удари по топката за организация на атака във волейбола? Познай от 3 пъти. Така ще го търся из интернет. Напиши в Google веднага. Не, супер просто въпрос. Трябва ли да вали дъжд, за да има право баскетболиста да прави чадър? Супер. Мисля, че това ще затрудни най-много. Не бе, готини са въпросите. 50-тина. Ще си почетем малко. Кога ще имаме време, не знам. Мога да ги прибавя към всичките, към останалите ми 4 изпита. Дай да видим някой по-интересен въпрос. Кристиано Роналдо, Леброн Джеймс или Цветан Соколов е по-вероятно да отбележи попадение със странична ножица? Леле. Значи мисля, че Леброн Джеймс би скарал страхотно с една странична ножица. Даже и задна. Нали? Да, идеално. Сигурно и чадър ще се носи. Сигурно, ако вали. Въпросите в конспекта са, няма да кажа смешни, забавни са. Повечето от тях са много лесни. Ванче, заради ги тези глупости, дай да ела при мен да се изкъпя малко. Едва ме нави да ти кажа. Че цял ден тук ми писна вече. Още първия ден в тренировъчния лагер момичетата заформиха няколко лагера, което гарантира, че освен трудни, следващите дни ще бъдат и особено интересни. Денят беше изключително емоционален, вълнуващ и много се радвам, че се запознах с толкова много момичета и че съм част от Мис Национален отбор. И останалите момичета са много симпатични. Има момичета, които са много красиви. Заформят се приятелства и не смятам, че това, че сме конкурентки, би трябвало да доведе до конфликти. За толкова рано приятелство не може да се говори, но поддържаме един така доста добър контакт с всяка една от тях. Не вярвам, че има някакво сприятеляване още от първия ден. По-скоро има момичета, които винаги опипват, така да се каже, почвата с приятелския тон и с добрия тон. Но в общи линии аз мисля, че точно тези момичета са най-коварните. Интриги със сигурност ще има, аз съм убедена в това. Просто защото има страшно много момичета. 18 на брой, това са много различни интереси. Да не говорим, че за жените е малко по-пресъщо да има такива неща. Деня ми мина много интересно. Очаквах да е по-трудно, всъщност. Имаше време за почивка, имаше време за по чашка, питие и очаквам с нетърпение следващите дни. С нетърпение чакам предизвикателствата, които са изненада за всички. Готова съм на всякакви предизвикателства и съм готова да докажа, че мястото ми е на финала. Добро утро! За тези, които не ме познават, аз съм Василена Матакиева. Девойки, ние с Петко сме ви дошли на гости. Майко мила! Без майка ти. Патенца! Котенца! Патенца, кокошки! Бързо навънка! Отговарям за физическата ви подготовка. Страни, дай! Так, заставаш тук. И общата ви култура на тема спорт. Много се оплаших, разтреперих се. Изобщо не разбрах какво става и какво ни казва. Чак да получа инфаркт или инсулт. Какви искате да станете, момичета? Тръгваме пак!